борсата за цветя да си купим цветя. Часа е 7:28. Мислихме да отидем в 6:30, но не ни се получи. Но трябваше да се измие косата. Вашата посока? Тук ли са? Да. Ние сме вече на пазара. Измръзваме от студ. Цветята обаче са много красиви. Като нас. Хора, измръзнахме от студ на пазара, но си взехме, но те се виждат даже тук. Много сладко. Пазете се. Като естествено се опитаха да ни излъжоткат. Това си казахме с Сели, че не трябва да идваме така облечени, защото сме се облякли много фенси, а всъщност трябва да идваме като кошари. Не казвам кошари. Тук да идвам надясно. Да, тук съм надясно и само направо. Но се опитаха да ме измамят. Единия ми каза, че розите са 15 лева и след малко другия продавач ми каза 20 лева. Аз веднага ги финтирах. Планът сега е да отидем в Лате и да си направим готини снимки и да си поговорим малко за творческите ни планове. Япинг. Да, малко япинг сешън. Сега япинг да започва. One eternity later. Ужас! Ужас! Менте! Абсолютно менте блогърки! Вземем ли това огледало? Пишете в коментарите. Или много иска да си вземе тази ваза и се чуди, да. Бубе, вазата струва 70 лева. Казвам, вазата струва 70 лева. Има ли по-евтини така изглеждащи? Ние си прибрахме и сега ще си сложим цветята по местата. ето тази ваза от English Home.